Отново военни хеликоптери над К2 в спасителна операция. Часове след като Атанас Катов беше открит мъртъв в подножието на върха, още трима алпинисти изчезнаха и все още са в неизвестност. Търсят исландец, пакистанец и чилиец. Всичко известно след минути. Започваме. Първа доставка на ваксини на AstraZeneca у нас. Лични лекари настояват за точни инструкции. Кои ваксини за кои пациенти са подходящи? Пробив сигурността на една от най-охраняваните американски авиобази. Там, където се съхранява президентския самолет Air Force One. Мъж проникна и се разходи безпрепятствено из летището и машините. Туристи и поклонници искат да стигнат до Рилския манастир. Кога ще бъде? Очаквахме да е оправен вече. Просто имахме надеждата, че всичко приключило. На плаж Бургас посред зима. Супер! Става ли за плуване? Ами да, но е нужно да имате шапка. До кога зимата ще бъде толкова топла? Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Първата доставка от ваксините на AstraZeneca вече е у нас. Според експертите, конкретната ваксина има по-дълъг период между поставянето на първата и поставянето на втората доза, около 2 месеца. И това ще позволи да бъдат използвани всички дози, без да се пазят за повторното ваксиниране. Така ли ще се процедира този път? Ще бъде ли поставена на хората на възраст над 60 години, след като в други държави, знаете, такова ограничение влезе в сила? Въпросите са към Майя Димитрова, която проследи брифинга при пристигането на ваксините тази вечер. Здравей, Майя! Здравейте! 28 000 дози от оксфордската ваксина вече са в хладилните камери на Булбио. Това е осмата доставка на ваксини у нас. Така, вече имаме ваксини от три производители и две технологии, РНК и векторна. Вместо обещаните над 48 000 дози обаче пристигнаха доста по-малко. Причината – промяна в графика. Вместо три доставките ще бъдат 4 в рамките на февруари. Два са въпросите, наистина, които си задаваме във връзка с тази ваксина. Ще я използваме ли при възрастните над 55 години и дали втората доза ще бъде отложена, за да се вакцинират възможно най-голям брой хора, тъй като има наистина достатъчно голям период между поставянето на двете дози, почти или дори повече от 2 месеца, но да чуем експертите. Това е трета по вид ваксина. И втора, по тип начин на антителообразуване. Мисля, че това е ваксината, която ще бъде така най-масова в нас. Много добри условия по отношение на организацията, съхранението и използването на ваксината. Тази ваксина има възможност да се прилага втората доза в доста по-широк интервал, което дава гъвкавост за всички, така че на този етап умисляме да се поставят всички дози, тъй като интервала за втората доза е между 4 и 12 седмици. В следващата седмица вече ще има и по-категорични, по-ясни указания, тъй като анализираме не само информацията от Европейския съюз, но и от Великобритания, тъй като там стартира вакцинирането преди Европейския съюз, има натрупани данни, там няма ограничение. Техният комитет по вакцинации и имунизации препоръчва ваксината за лица над 65 години. Майя, колко са вакцинираните българи до момента и каква е тенденцията при новозаразените, открити през последните 24 часа? До сега вакцинираните са почти 40 000 души у нас. Общо поставените дози са над 56 000. Над 900 са установените случаи на заразени за последните 24 часа. Така се потвърждава тенденцията за ръст на епидемията.
процентът на положителните проби се задържа вече твърдо над 7. Днес е също 7,3. За пореден ден имаме ръст в броя на хоспитализираните. Още вчера минахме границата от 3000 души, които са в болница. Над 3500 е общият брой на установените носители на вируса само от началото на тази седмица. Как ще продължи кривата на заразата обаче, според експертите, на този етап е наистина много малко вероятно тя да тръгне надолу. Благодаря ти, Майя. Първата доставка на AstraZeneca вече е у нас. А с пристигането на новата векторна ваксина, личните лекари не са сигурни коя ваксина за кои болни да препоръчват. И за това настояват за точни указания от специалистите и са ги поискали в писмо до Здравното министерство. За сега едно е ясно. И РНК, каквито са тези ваксини на Pfizer и Moderna, и векторните ваксини, като AstraZeneca, са подходящи при ревматоидни заболявания. Едни от най-честите автоимунни заболявания, уточняват за БНТ специалистите. Оказва се, че личните лекари, ангажирани с вакцинирането, не са много уверени, когато трябва да препоръчат ваксини на болни пациенти. Продуктовата информация изглежда не може да ги ориентира достатъчно добре. При кои пациенти ще трябва да се въздържим от РНК ваксината? При кои пациенти можем да сложим векторна? На кои въобще да откажем? Трябва да има едни по-ясни правила, по-ясно указание, което да се спусне от специалистите, да се каже при този стадий на заболяването, толкова време след химиотерапията, толкова време след лъчетерапията, при автоимунните заболявания, за които се говори, при кои може, в кои случаи ще откажем, в кои ще вакцинираме. Личните лекари също така искат ясен алгоритъм как да действат в случай на анафилактичен шок при поставяне на ваксина. Има специалисти, имаме достатъчно. Събира се борда и решава. Това се прави, това зареждате, това имате всички. Всички пациенти с контролиран ревматоиден артрит, най-масовото автоимунно заболяване, могат и трябва да се имунизират срещу COVID, съветват ревматолозите. Ваксините за тях крият много по-малък риск, отколкото самата среща с вируса. Инфекциите, дали са вирусни или бактериални, са доста силни имуногени и могат да отключат автоимунитета, т.е. да отключат автоимунно заболяване или да изострят някакво автоимунно заболяване. От Европейската асоциация на ревматолозите отдавна са изработили консенсус по отношение на имунизирането, но има ваксини, които трябва да се избягват. Значи, категорично нашите пациенти се ваксинират с неживите ваксини. И трите вида ваксини срещу COVID, РНК, векторни и пептидни, не са живи и затова нямат противопоказания за пациентите с ревматоиден артрит. Освен някои от по-тежките форми, които се лекуват с биологични лекарства, потискащи Б-клетките. Б-клетката е основната клетка, която произвежда антителата и практически ние като ги унищожаваме с лечението, силно намаляваме или даже унищожаваме възможността на пациентите да изработват антитела. Или имунизацията не крие риска, но ще е безполезна. Ваксина при нужда може да се сложи и при активно заболяване, твърди специалистът, но само след много детайлна преценка на състоянието на болни от лекуващия лекар. Тук общи указания не важат. Поглед към политическите теми. Първи коментар на лидера на НФСБ е след решението на ВМРО да се яви самостоятелно на парламентарните избори. В предаването денят започва с Георги Любенов. Валери Симеонов призна, че е изненадан от това решение. По-късно в Плевен Красимир Каракачанов определи раздялата с НФСБ като естествен ход на нещата. ВМРО е самостоятелна партия и има право на своите решения и избори, коментира Валери Симеонов. До сега сме били заедно с тях в три поредни кампании, трите са били успешни. Аз не мога да им държа сметка за това, което са решили. Дали съм изненадан? Да, изненадан съм. Изоставен, някак си звучи несериозно. ВМРО са тези, които публично отказаха съвместно явяване като коалиция, обясни Симеонов. Тук вече имам един малък упрек към колегата Каракачанов, че буквално до онзи ден, до четвъртък, той категорично ме твърдеше, че ще се явяваме заедно, с което загубихме тук, може би, една седмица, в която ние пък можеш да се направим нашите политически планове. НФСБ по думите му също има структури и подкрепа в патриотичната общност и се е представила добре на изборите още от създаването си. Валери Симеонов е убеден, че с реалните цели, които партията му си поставя и с това, че предпочита действията пред говоренето, ще спечели подкрепата на прагматичните патриоти. Той коментира и дали е имало грешки в патриотичната конструкция на коалицията Обединени патриоти. Единственото сбъркано беше, че прекалено се доверихме през 2017 година на
атака и на господин Сидоров. За тази грешка са жалили буквално 7-8 месеца по-късно, обясни Симеонов. Тогава се видяло, че Волен Сидоров следва друга политика, започнени критики, атаки и обиди. През последните месеци след раздялата с атака, напрежение в коалицията не е имало. Лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов заяви, че не би нарекал раздялата с НФСБ политически развод. Припомни, че тенденцията е започнала да се налага още през 2019 на евроизборите, когато се явили по-отделно и буквално няколко месеца по-късно на местните избори отново по-отделно. Това е един естествен ход на събитията в политиката. И другото, което мога да кажа, че всъщност това е преобладаващото мнение на нашите структури в страната. Социологията през годините е показвала за патриотите резултати подобни на сегашните прогнозни и проблем с 4%-та бариера според Каракачанов няма да има. Ние винаги сме изненадвали социологията с няколко процента, поне с 30% отгоре от това, което ни дават. По думите му, въпросът обаче не бил в 4%-та бариера, а в това, че патриотичният вод нямало къде да избяга. Т.е. няма как да се разпиле, да влезе в пясък. То не може да бъде откраднат или прилъган от формации, които се появиха с нощи, както се казва, и обясняват, че те са солта и пипера на земята. Твърдият електорат на ВМРО се очертал ясно на евроизборите, подчерта Каракачанов, когато избирателната активност била малко над 40%, а партията спечелила над 7% от вота и вкарала двама евродепутати. Красимир Каракачанов ще води листата в Плевен. Нов кошмар под К2. След смъртта на българина Атанас Катов вчера, сега още трима алпинисти от експедицията са в неизвестност. В опит да покорят втория по височина връх на земята, исландец, пакистанец и чилиец са в неизвестност вече повече от 40 часа. Липсва каквато и да е връзка и сигнал от GPS тракерите им. Последно те са били видени да изкачват най-опасната част по пътя към върха. Така нареченото гърло на бутилката, където има най-много загинали досега. В спасителната акция се включиха и военни хеликоптери. Все още обаче няма добри новини. Над върха отдавна е мрак. Хеликоптерите ще продължат утре да търсят следите на тримата алпинисти. Исландеца Джон Снори, Хуан Пабло Мор от Чили и пакистанеца Алисат Пара. Тримата, заедно с сина на пакистанеца, тръгнали към върха след полунощ. До върха оставало едно последно препятствие – най-трудната част. Гърлото на бутилката е най-опасната зона, но те бяха достатъчно силни. Синът на пакистанеца се отказал. Синът реши да се върне, защото имало проблеми с кислородната му бутилка. От тогава тримата са в неизвестност. GPS сигнал няма. Свързахме се с ръководителя на експедицията Чанг Дала, но интернетът му в планината не е добър. Какво се случва, описва във Фейсбук. Вчера по обяд сина на Али, Саджид, съобщи от лагер 3, че са били заедно до гърлото на бутилката в добра кондиция и продължават към върха. Били добре, достатъчно силни, за да продължат. Но още няма никаква следа от тях. Нито обаждане, нито сигнал. Наистина не знаем. Те може и да са стигнали до върха, никога няма да разберем. Може и да се изкачили и да се е случило навръщане. Може да е станал и някакъв проблем с кислородните бутилки заради прекалено ниската температура. Няма как да знаем. Времето обаче не помага на спасителната акция. За съжаление, хеликоптерите не могат да проследят нищо високо в планината, а дори и тук в лагера времето се влушава. Цял ден планината е покрита с облаци. Пилотите дълго време опитваха да ги намерят, но нищо не се виждаше. От тази експедиция до момента само 10 души са успели да стигнат до върха. А за ръководителя, вчерашния ден, в който планината прибра българина Атанас Скатов, е лош ден за алпинизма. Той беше добър алпинист, всеки шерп го казваше. Писахме си преди експедицията и беше наистина развълнуван. За него не беше просто поредното ходене в планината. Беше изключително подготвен. Никога не е показвал страх, но и не беше импулсивен. Знаеше кога и докъде да стигне и кога да се върне обратно. Трагичният край според Каншур Горей няма нищо общо с липсата на опит. Просто една малка грешка и планината взима живота ти. Това е голяма загуба за планината и за нас. А за тримата алпинисти, които още са в неизвестност, надежда носят минали истории с щастлив край. Имало е алпинисти, които са бедствали 3-4 дни в планината и са били спасявани. Но проблемът е, че сега е зима, нямат подслон, нямат кислород. На толкова високо и толкова студено, трудно е да се оцелее. Това, което можем да направим за момента, е да чакаме. Утре хеликоптерите отново ще търсят. Беше една наистина трудна експедиция.
Сега се надяваме на чудо. А у нас вече близо един месец пътят за Рилския манастир остава затворен заради срутището. Макар че има много желаещи да преминат, единствените, които се пропускат, са автомобили на служители в манастира. Кога се очаква да отворят за движение участъка и какво е това, което се предвижда да се изгради в района на свлачището, питаме Станислава Христова сега. Пътят е затворен и към този час. Тук на изхода на село Пастра денонощно има разположени патрули на БГТО и пътна полиция, като и през днешния ден те спираха всички туристи и поклонници, тръгнали към Рилския манастир. През затворения участък се попускат да преминават само служители на манастира, духовници, както и превозни средства със специален режим на достъп. Това е единствения път, водещ към Рилския манастир, като се очаква той да бъде затворен поне още един месец, а това се прави от съображения за сигурност. От фирмата, която извършва укрепване на участъка, където беше голямото срутище, казаха, че ще отворят за движение пътното платно, когато то бъде напълно безопасно. И през днешния ден алпинисти обрушваха ската, а цялостното укрепване на срутището се очаква да завърши в средата на месец юли. Ето и подробностите. Десетки туристи, които днес бяха решили да посетят Рилския манастир, останаха разочаровани, след като се наложи да се върнат обратно. Това е няколко километра нагоре, защото до там поне трябва да пускат. Очаквахме да е оправен вече. Просто имахме надеждата, че всичко е приключило. За втори път отивам и отново пътя е блокиран. За втори път съм разочарован. Следващият уикенд ще опитам отново. Въпреки че табели по пътя предупреждават за затворения участък, много от туристите не ги забелязват. Тая табела е много неясна според мен, защото по принцип, ако е затворен път, наистина трябва да си има знаците, както си има реда. Работата по укрепване на срутището на пътя за Рилския манастир продължава и през почивните дни. Ще разчистиме, леко ще го дообрушим и ще сложим една завеса от мрежа. Тя ще е достатъчна само за безопасност при работа. А след това ще се премине към изграждането на нова тунелна завеса. Минимум 75 метра ще бъде дължината на тунелната завеса, а нейната цел е да предпази отпадащи камъни, преминаващите в участъка. Като падат камъните, ще минават отгоре, те ще се спрат, ще стане една от само себе си стена, която ще поема всички други следващи падания на земни маси. Движението се очаква да бъде пуснато в края на март месец, тъй като до този момент ние ще изградиме фундамента на тази тунелна завеса и ще направим една площадка, по която ще пуснем еднопосочно движението към Рилския манастир. От Рилския манастир казаха за БНТ, че всеки ден десетки вярващи звънят да питат кога ще могат да стигнат до манастира. В Светата обител се надяват това да стане час по-скоро. И още нещо важно на тема пътища. Държавата обмисля да поеме поддръжката и ремонта на общинските пътища централизирано, по чапката на пътната агенция. Общините са собственици на 19 500 км четвъртокласна пътна мрежа, показва проверка. От Националното сдружение на общините обаче настояват кметовете да запазят контрола си. Вижте. Общинският път през Булгарово се оказва единствената връзка на шофьорите с Провадийския проход. Отсечката е малко над 6 км. Жителите на общината не ползват толкова нашата пътна отсечка, автомагистрала Тракия, път 1-6, колкото я ползват съвсем други граждани, съвсем други транспортни средства. Тежкотоварният трафик тук е интензивен. От общината признава, че поддръжката и ремонтите са непосилни за бюджета и затова настояват за финансиране от държавата. Ние сме направили една така прогнозна цена около между 4,5 до 5,5, най-много 6 милиона лева. И това е една сума, която община Бургас, каквото и да направи, няма как да я отпусне само за една такава пътна отсечка. По данни на Националното сдружение на общините, 11 500 км имат нужда от ремонт, рехабилитация или реконструкция. Или казано иначе, това са 2000 от общо 3000 пътни отсечки. Средствата са около 200 милиона на година, с които разполагаме за поддръжка на общинската пътна мрежа, плюс уличната мрежа на градовете и населените места, която е още 57 000 км. За възстановяването на нормалното експлоатационно състояние на общинската пътна мрежа, заедно с всички съоръжения по нея, са необходими 5,3 милиарда лева.
От Сдружението на общините предлагат да бъде направен национален фонд с първоначален годишен капитал 300 милиона лева. Оттам не приемат контрола изцяло да премине към държавата и АПИ. Предлагат вариант, при който да се прехвърля бюджет към кметовете. Кмета е този, който първи вижда всяка дупка и първи научава за нея. И ако той има достатъчно ресурс да я запълни, да я отремонтира и да реагира в рамките на един или два дни, то това ще бъде много по-евтино. Идеята за държавна поддръжка на общинските пътища не предвижда въвеждането на винетки. Навършват се 9 години от наводнението в село Бисер. На 6 февруари 2012 година се скъса стената на язовир Иваново, а приливната вълна обезщетима и разруши над 50 къщи в селото. Как изглежда селото днес и как живеят хората, които бяха засегнати от бедствието? Вижте. Рано сутринта на 6 февруари 2012 година 3-метрова вълна от скъсаната стена на язовир Иваново потопи село Бисер. Исак Ангелов тогава бил само на 14 години. Имаше към 6 метра вълна, взе моста. Тук имаше едни дърва големи, каваци излезаха с корените, са праскаха в моста и в къщите. Това е беше най-страшно. Днес нищо тук не напомня за бедствието. Тази река обаче все още всява страх у хората. Страха си го имаме, като дойде повече дъжд. 33 от съборните къщи бяха възстановени, но други над 20 пострадали семейства така и не получиха нов дом. Това раздели хората в селото. Аз тук бил пълна вода и вътре кал, чисто чистили тук, кемили, вали тук, всичко чистили тук, вода, кал, който има всичко. Язовир Иваново вече 9 години е празен. Наследници на загиналите заведоха и спечелиха 33 дела срещу община Харманли за това, че не го е стопанисвала правилно. Общината тегли заеми и вече изплаща присъдените обезщетения, които с разходите са близо 10 милиона лева. Скоро започна дело и срещу бившия областен управител на Хасково Ирена Узунова. Обвинена е, че не е изпълнила задълженията си за планиране на защита при бедствия. Полицията в Пловдив залови шофьор, блъснал и убил човек на пътя и след това избягал от местопроизшествието. Инцидентът е станал вчера, около 18 часа, в близост до село Йоаким Груево. Водачът, който е на 46 години, е опитал да прикрие престъплението. Съпругата му също участва в заличаването на следите и също е задържана, но после освободена. След като е бил заловен от органите на реда, първоначално шофьорът отричал за катастрофата, но после направил самопризнание. Няма данни да употребил алкохол или наркотици. По негови собствени думи на шофьора на автомобила, който е привлечен към момента като обвиняем, той е разбрал, че е допуснал пътно-транспортно произшествие, но твърди, че не е разбрал, че е блъснал човек. Въпреки това, впоследствие е предприел действия по заличаване на следите от произшествието, включително по подмяна на части на автомобила. Към новините от света. Евросъюзът, Великобритания и Франция осъдиха решението на Русия да експулсира трима европейски дипломати за участие в протестите в подкрепа на опозиционера Алексей Навални на 23 януари. Осъдителна реакция дойде и от засегнатите страни – Германия, Швеция и Полша. Върховният представител по външната политика на Евросъюза Жозеп Борел осъди решението на Москва и отхвърли обвиненията, че тримата европейски дипломати са предприели действия несъвместими с техния статут. По-рано Борел разговаря с руския външен министър Сергей Лавров в Москва. Швеция определи обвиненията към нейн представител в участие в протестите за Навални като неоснователни и изтъкна, че си запазва правото на отговор. Полша и Германия извикаха руските посланици и призоваха Москва да преразгледа решението си пред алтернативата от ответни мерки. Новината завари канцлера Меркел по време на виртуална среща на Френско-германския съвет за отбрана и сигурност. Смятаме експулсирането за неоправдано. Това е още една стъпка в страни от върховенството на закона, видима в Русия. Берлин за сега продължава да подкрепя проекта Северен поток 2. Френският президент Макрон на свой ред осъди действията на Москва по случая Навални. От отравянето му до ареста и изгонването на тримата европейски дипломати. Мисля, че не така се управлява политическо напрежение, дори и вътрешно. Солидарен съм с трите страни, чието дипломати бяха изгонени. Ще продължа да изпращам нашето ясно и силно послание до Русия по този въпрос.
Междувременно съд в Москва отложи за 12 февруари ново дело срещу Навални. Този път за оклеветяване на 94-годишен ветеран от Втората световна война. Възможното наказание е глоба или принудителен труд. Навални не се признава за виновен. А отвъд океана Джо Байден заяви, че Доналд Тръмп не трябва да има достъп до секретна информация. По традиция бившите президенти продължават да получават данни от тайните служби. Според Байден обаче Тръмп е прекалено непредсказуем, за да разполага с засекретени данни. Не бих искал да спекулирам. Просто смятам, че няма нужда той да разполага с разузнавателните брифинги. Каква е ползата за него от тези разузнавателни брифинги? Какво въздействие има изобщо той, освен факта, че може да се изпусне и да каже нещо? Малко по-рано беше регистриран пробив в сигурността на военновъздушната база Андрюс, където се съхранява президентският самолет Air Force One. Мъж е успял да проникне в базата и дори се е качил в един от самолетите. Нарушителят е задържан. Според Световната здравна организация, темповете на разпространение на коронавируса в света вече се забавят, а вакцинираните са повече от заболелите. В Европа първите доставки на ваксината на AstraZeneca пристигнаха в още три държави – Чехия, Унгария и Австрия. Гърция затегна мерките, а в Дания ще има вакцинационни паспорти. Улиците в Гърция ще притихват по-рано в събота и неделя. Правителството удължи с 3 часа вечерния час в опит да спре разпространението на COVID-19. Така вместо от 21 часа, както е през работните дни, през почивните забраната е за излизане от 18 часа до 5 сутринта. В неделя няма да работят хлебарници и бензиностанции. Пазаруването ще бъде само по интернет или по телефона. Забранено е движението между префектурите. Дания ще въведе дигитален паспорт за COVID-19, който ще доказва, че притежателят му е вакциниран. Първоначално ще служи при бизнес пътувания, но идеята е да е пропуски за концерти или спортни събития, например. Според правителството, първи вариант на корона паспорта може да бъде готов още този месец. В търговията, културните институции и бизнеса искат да знаят дали клиентите са вакцинирани, за да са сигурни, че заразените ще са далеч от тези места, докато върви вакцинацията. В Австрия, където от 8 февруари отварят училищата, антигенните тестове стават задължителни. Всички ученици ще се тестват два пъти в седмицата, в понеделник и сряда. В Словакия, където връщането в клас за най-малките предстои, някои общини казват, че не са получили официални инструкции при какви условия ще стане това. Все пак в много градове през уикенда е организирано масово тестване на учители, ученици и родители. Френската звезда Давид Гета излиза с ново музикално шоу от поредицата «Обединени у дома», посветено на борбата с COVID-пандемията. Този концерт е заснет на хеликоптерната площадка на прочутия хотел Бурдж Ал Араб в Дубай, където самият диджей живее. Той може да се гледа безплатно в YouTube канала на Гета днес. Целта е набиране на дарения за УНИЦЕФ в помощ на образованието на деца и младежи в Дубай. Прочутия диджей пожела да донесе радост и подкрепа в трудните времена със своето изкуство и увлече милиони по света с концертите си в Майами, Нью-Йорк и Париж. Събраните средства вече са за над 1 милиард 600 милиона долара. А фотографът Елина Кешишева направи фотосесия за новата колекция на прочутата модна къща Диор. Не само от модния свят са впечатлени от снимките картини на Кешишева. Ето какво разказа тя пред Галя Крайчовска. Изящни, грабващи, мистични, като ренесансови картини. Фотосите на Елина Кешишева продължават линията на прочутия моден бранд да разкрива силата на изкуството. За четвърти път българката модел и фотограф работи за модния гигант. Аз получих едно обаждане, така съвсем изненадващо, от един от най-големите арт-директори в света, който се казва Фабиан Барон, за да ми каже, че ме е избрал за една страхотна кампания, но не може да ми каже какво е. И трябваше да изчакам два дена, за да разбера, че е за Диор. Защото стилът, в който аз снимам, който е много лъскаещо, е приложен към цялата работа, която правим за тях. Вдъхновението за колекцията на Мария Грация Чиури и фотосесията идва от таро картите. Екип от 150 души с виртуозни коафьори и гримьори се включват при заснемане на сцените. Истината е част от вече от няколко години се насочвам към тип фотография, която не помня на картини, напомня на ренесанс, на барок и общото на класическа живопис. И мисля, че това беше причината, заради която Диор се обърне към мене преди тази есен. Вие сте и от двете страни на модния подиум и много добре знаете какво, докъде може да разчитате на моделите. Кое беше най-трудно? Може би това е най-трудното, трудният момент, когато работиме с повече от двама човека.
как да създадем едно настроение и хората да изглеждат естествени. Това се работи с модели на работа, която искам те да направят, а по-скоро на актриси. Общо след това отнема доста време и доста обясняване. Общо след това говорим на два езика и ръкомахам ужасно много. Минути преди нашия разговор Елина Кешишева имаше среща с Диор за нов проект. Обещава съвсем скоро да разкрие подробности. А днес топлото и приятно време извади навън зажаднелите за слънце и простор в паркове, градинки, планини и дори по морските плажове. Стотици се разходиха край морето в Бургас, а някои дори влязоха в него, за да се поразхладят. С шапки обаче. Бургаският плаж се напълни с хора в необичайно топлият февруарски ден. Някои се престрашиха и влязоха в морето. Супер! Става ли за плуване? Ами да, но е нужно да имате шапка. Защо? Ами защото е доста студено за главата. Морето си е море. Всяко време на годината, ако е хубаво времето, може да се опита. Температурата в Бургас днес достигна до 16 градуса. Около 5-6 градуса беше тази на морската вода. Очевидно времето днес е хубаво. Е прекрасно за гребане. Жалко, че съм само аз. А хубавото време създаде условия и за творците, които се готвят да зарадват бургазли за предстоящият празник на любовта. Ако си романтичен мъж, можеш да доведеш любимото си момиче на разходка по плажа. Да й кажеш, хей, погледни скулптурите. Да прочете надписа, ти ще коленичиш с пръстен в ръката. Това е толкова романтично. Реми заедно с съпруга си са от Холандия, но често творят на бургаския плаж, за да радват с пясъчните си скулптури хората. Сега, колко още ще продължи удоволствието от февруарските разходки и предложения за брак на брега? Питаме веднага Влади Ковачев, който е в студиото. Добър вечер. Добър вечер. За предложенията за брак не знам, но поне до средата на новата седмица очакваме на обичайно топло време. А и днес, с изключение на районите с трайни мъгли, главно по бреговете на река Дунав, температурите за пореден ден са типични по-скоро за края на април и началото на май, а не за февруари. 21 градуса в Благоевград, 20 в Велико Търново, в София 16 градуса. Причината – много топъл въздух от запад-югозапад, заедно с който се пренася и сахарски прах. Най-голяма е концентрацията му в момента в Централна Европа и Централното Средиземноморие. През следващите 24 часа ще достигне и България, но очакванията са концентрацията на прах у нас да остане под допустимите норми. Ще има обаче все пак отново отцветени валежи, още за времето в близките дни в прогнозата след малко. Благодаря, Влади. А ако искате да се стоплите още, останете сега с програмата на БНТ и предаването Европейци и още една история от Гърция. Не ме гледай така. Днес разходката е на гръцки остров Скирос, където с помощта на европейски средства хората са успели да съхранят една от древните породи коне, които се споменават още в старогръцките митове и легенди. Така завършваме. Приятна вечер.